Здравейте! Това видео ще ви демонстрира процеса на регистрация в платформата на екоселищата и устойчивите практики. Ако до сега не сте попадали на този сайт, адресът за достъп към него е ecoselishta.coren.bg За да се регистрирате, е необходимо да кликнете върху потребителската секция и след като тя се отвори, Натиснете бутона Регистрирай се. Следващата стъпка е да въведете желаното от вас потребителско име, което е желателно да бъде на кирилица и да е идентично с бъдещия ви профил и имейл адрес. Желателно е също така имейл адресът ви да е валиден, разбира се. Натиснете Регистрирай се и системата автоматично ще изпрати на въведени от вас имейл адрес съобщение с указания за завършване на регистрацията. Сега ще е необходимо да проверите имейлите си и там би трябвало да сте получили един, който изглежда по този начин. Той съдържа информация и е един линк за еднократен вход в платформата, който е валиден 24 часа. Този линк за вход ще ви отведе до вашата потребителска страница, където ще можете да зададете желаната от вас парола. Ето тук виждате съобщение, че линкът е използван и това означава, че вече е невалиден. И така изглежда вашата потребителска страница. Тук виждате вашето потребителско име и имейл адрес. И единственото нещо, което трябва да направите е да въведете бъдещата си парола за вход в платформата и да я потвърдите. Най-отдолу на страницата има настройки на личната ви форма за директен контакт през системата, а също така и настройки за часовата ви зона но те за сега могат да останат непроменени. Натиснете Запази и с това регистрацията ви е завършена. Тук в потребителската секция вече е изписано вашето потребителско име и когато я отворите ще видите три линка. Линкът Моят акаунт ще ви отведе до потребителските ви страници. Тук ще можете да преглеждате вашите блог статии. Също така ще можете да редактирате вашия потребителски акаунт и ако желаете да смените вашето потребителско име, имейл адресата си и паролата си, тук можете да изключите вашата лична форма за контакт или да промените часовата си зона. Към потребителските ви страници също е прибавена история, където ще можете под формата на таблица да предглеждате всички видове съдържания, които сте публикували в платформата. В потребителската секция също ще намерите и линк за излизане от системата. Ако желаете отново да влезете в платформата, вече може да използвате вашето потребителско име и паролата си. И както виждате, сега тук вече е изписано вашето потребителско име, което е знак, че успешно сте влезли в платформата и можете да публикувате съдържание. В потребителската секция ще намерите и линк Добави съдържание, който ще ви отведе до страницата за задаване на съдържание. Тук вече можете да публикувате неограничен брой блок статии, мероприятия и обяви и само един личен профил. За публикуването на съдържание обаче ще говорим в отделно видео.